Здравейте! Здравейте, мили ми вълшебници, аз съм Манон и следващото видео, което съм избрала да запиша за вас, ще бъде на тема "Ще ми се обадиш ли отново? Ще ме потърсиш ли отново?" Предполагаме тук, че изхождаме от казус отношенията да са прекъснати поради някаква причина, ще видим евентуално каква. И дали в следващия един месец човека, за когото се мислите, ще се свърже отново с вас, ще ви потърси, ще възобновим на ново контакт и докъде евентуално ще се стигне този път в отношенията. Избрала съм една от некласическите колоди. Ако сте гледали по-старите видеа вече от тази година, съм обясних нов начин ще продължа да снимам, за да имате все пак видеа, иначе не ми остава време от курсове. Ам, Основно с курсове се занимавам и лични консултации. Курсовете са нещо, което не отнема 90% от времето. Така че ще се опитам да намирам време, макар и с по един вариант, кратички видеа, но все пак да ги има в канала. Можете да видите и други видеа с безплатни вебинари, включително безплатни курсове, които има публикувани на канала. Ако искате да научите все пак нещо от света на езотериката, дала съм ви и такава възможност в моя канал да получите такъв вид безплатни обучения. Подхождаме тук към общата енергия, без сериозни разклади, с леки колоди, за да видим отговор на някакъв конкретен въпрос. Именно тук търсим отговор на въпроса: ще ме потърсиш ли отново? Ще обадиш ли, ще се свършиш ли с мен? Какъв е човекът, за когото се мислите? Какво му се случва в момента? Започваме с интересна карта. Какво му се случва на човека в момента? Какъв е човека? Огнен, темпераментен, с амбиции, с хъс за живот, с една ярка енергия около него, харесван, така, полезрението на хората не остава незабелязан, може да бъде шата на компанията, може да бъде достатъчно артистичен, достатъчно привлекателен, магнетичен, за да така се отправят погледи към него. Тоест, тук имате един човек ярък, човек, който е силно забележим, човек, който изгаря в своите виждания, в своите разбирания, в своите действия. Проблема евентуално на този човек е, че може да си имате работа с един човек с малко завишено его, с една така завишена себеоценка. Често се случва точно това, да се е взел малко по-насериозно, да очаква всички хора да едва ли не да са благодарни, че той е в живота им. Има един такъв привкус тази карта и може да си имате работа с някакъв такъв леко нарцистичен тип човек. Какво се е случило? Да видим, за да са прекъснати отношенията, тъй като такава е темата. Какво се е случило в миналото? Защо сте се разделили? Това е причината. Може да става въпрос, при общо четене варианти имаме много, разбира се, като ние изхождаме от някаква конкретика. Човека може да е женен, може буквално да е в семейство, в партньорство, нещо, което да му ограничава личната свобода, да ограничава изборите, които може или не може да прави.
От друга страна, причината за раздялата, съвсем буквално при някой от вас, е, че някои от вас са получили информация, която е била причина да се прекъснат отношенията, като тази информация не е била нещо, което е било за пренебрегване. Тоест, може, ако човека е семейен, там да съпруг, съпруга и така нататък, да са разбрали, примерно, за една такава извънбрачна връзка. Може вие да сте прочели, примерно, някакво съобщение или някой да ви е казал някаква ам, информация да е стигнала до вас, че, примерно, са видяли еди си кой човек там, за когото питате, някъде на среща, примерно, с друг човек. Има, има някакъв такъв нюанс замесен, че причината, поради която сте се разделили, ако вариантът ще работи за вас, разбира се, като общо четене, е, че някой е разбрал информация, която е била важна и тази информация по някакъв начин пречи на вашите отношения, те да останат такива и това се е явило като причина за раздяла. Какво е сега? Какво се случва сега в този момент? Все повече клоня към вариант да има семейство и да има човек, който е намесен и отдолу в колоната имам типична карта, която показва родови ограничения. Ам, Какво се случва сега? Човекът, за когото си мислите, е буквално вплетен някъде, държан някъде. Твърде често по тази карта хората ги придържа нещо против волята им. Може да са обстоятелства, които в момента се случват в живота на човека, особено ако е женен, примерно, или е с семейство, с партньорство, да не може там да се откъсне, да се освободи от ангажиментите и отговорностите, които има. Дали се чувства добре човек? Никакъв вариант няма как да се чувства добре човек. Картата, ще ви я покажа за мъничко. Картата не се вижда особено много, но да, може би така на тази светлина. Чувства се вързан. Чувства се буквално държан някъде против волята си. С много отговорности в социума, с много неща, които чакат човека да се справи с тях, с много ангажименти, с много участници има обичайно по тази карта и много активно действа и влияе социума върху тази карта. И тук можем да кажем в тази конфигурация, която имаме към момента, че едва ли е негово желание и негова воля отношенията между вас да бъдат прекратени и той да изчезне или тя да изчезне от полезрението. По-скоро си мисля, че са се намесили външни фактори, съпруг, съпруга или там някакво обкръжение, евентуално е разбрало, видяло, чуло, нещо е стигнало като информация, че човекът има връзка извън брака си, примерно, и пак казвам, не е негова воля отношенията да бъдат прекъснати, тъй като има степен на ограничение, степен на влияние, която е важна и която го държи буквално вързан някъде, където не иска да бъде. Ще ви се обадя ли обаче в следващите 30 дни? Ще успее ли в рамките на 30 дни да ви се обади? Тази карта няма как да ви се обади. В пълния смисъл. Старши аркан Бесен. Бесен е абсолютно статичен, абсолютно блокиран, абсолютно държан някъде пак привързан. Тук даже не мога да го видя в така, да я видя картата в благородния и смисъл, като доброволна жертва, тъй като колко да е доброволно тук по предната карта, да е буквално вързан.
с ангажименти, отговорности в някои от вариантите. Даже и по-сериозно може да бъде. И по-сериозна може да бъде причината, поради която човек е блокиран по този начин. Но следващите 30 дни, мили хора, ако този вариант работи за вас, силно ще ме изненадате, ако при някой от вас проработи във вариант човека да се обади, да се свържи с вас. Изключително блокирана е карта обесен. Няма вариант за 30 дни човек да излезе от него. И по-скоро тук, ако варианта ще работи в пълния си вариант за вас, е, че отношенията са прекъснати, не по воля на човека, за когото питате. Има някакво ограничение от семейство, от род, от негатив, който влияе и така нататък. Много могат да бъдат нещата. Причината е поради нещо, което е станало ясно, нещо, което е излязло като информация. И това е съществената причина, поради която отношенията са прекъснати. Човекът е изчезнал, буквално. И в следващите 30 дни твърде вероятно на 99% да не може да ви се обади. Дори и да иска, дори да се опитва да се измъкне от ограниченията и от място, на което го държат против волята му, няма да може да се измъкне в рамките на това време. Дори да се опитам да ви дам вариант човека да не е женен, твърде много изглежда на това да има там семейство, което да влияе. Ако все пак въобще не става въпрос с човекът, за когото се мислите да е женен, да е ангажиран, твърде много социални задачи има, твърде много ангажименти има, твърде много неща, с които трябва да се справя, които всъщност го блокират и не му дават възможност да разполага с времето си, с живота си, с енергията си, да не му дават възможност да взема самостоятелни избори, така или иначе той върви в някакво ограничение, в някакъв коридор. Ограничение от съдба, ограничение от карма, ограничение от род, много неща могат да бъдат казани. И почти на 100% не можете да очаквате да се свърже с вас, въпреки че той неистово се опитва да се съпротивлява и да се измъкне, в някакви моменти приема ролята си на жертва, че няма друг вариант, няма какво друго да се направи. И това е, ще го приема. В същото време знае, че не е това. Той иска да лети, иска да е свободен. Тръгнахме с една прекрасна карта. Огнена, старши аркан Слънце. Човека иска свобода, иска независимост, иска да може да лети, да има криле, да осъществява всички планове, всички така, неща, които проявяват интерес за него. В същото време той е държан, буквално вързан някъде. Няма как човек Слънце да бъде вързан и той да се чувства добре. И колкото е осъзнато да прави компромиси, и колкото е осъзнато да обяснява на себе си, че няма друг вариант и така е по-добре и така е редно да бъде, в него има огромна съпротива, реално срещу това да го държат в плен по този начин. И ще продължава да търси начин да се измъкне от ситуацията, просто периода, който е зададен, в рамките на един месец напред, твърде вероятно да не успее да намери такъв начин. Добре, още една карта, съвет за вас. Още ви посъветва Таро. Там продължаваме да вървим в насока
да сте повече от двама и да става въпрос за някаква конфронтация и за намесени други хора, за намесени триъгълници, многоъгълници. Битката остава. Битката е активна, сражението продължава да бъде активно. Дори да има някаква пирова победа, тя няма да реши проблема и няма да реши генерално нещата такива, каквито трябва да бъдат. И тук и да ви посъветвам да не водите битка, която не е ваша. Не знам колко ще ме послушате, тъй като някак си, може би повечето от вас или някои от вас са приели ам, тази битка и за своя. Не знам колко е ваша тази битка, със сигурност е на човека, за когото питате. И вие сте някакъв страничен човек, който е замесен и участва, но при вас има една индикация вие да не се отказвате, да не спирате да чакате човека да се върне, да се освободи. Даже имате склонност и може би мисли ви минават през главата да му помогнете по някакъв начин, да имате позиция, че него го държат, примерно, несправедливо, държат го по насилствен начин, било там чрез манипулация, чрез изнудване, чрез негатив, чрез заплахи, чрез всякакви такива недобри неща и вие някакси да изпитвате нужда да се намесите в този конфликт и да го спасявате и да му помогнете. И сте убедени, че имате и силата да го направите. Аз ще ви обърна внимание тук да помислите по този казус и да помислите дали да се намесвате, защото никога не е за добро намесването от ваша страна в този казус, ако попадате точно в такива отношения, за които по-рано си говорихме. Битката не е ваша. Битката не е ваша и ако човекът трябва да се справи, той ще се справи. Ако той самия няма ресурс да се справи, то това е негова съдба. И това е негов проблем, с който той ще трябва да се справя. Не си навличайте такава битка на главата. Това, това мога да ви кажа като съвет. Защото много бързо и вие ще попаднете под ударите на един родов егрегор, примерно. И това не е нещо, което е добро за вас и не е нещо, от което предполагам да имате нужда. Затова избирайте си битките и водете такива, каквито има смисъл да бъдат водени и могат да бъдат спечелени. Тази битка, ако се хванете да я водите заедно с този човек или заради него още по-лошо, няма как да бъде спечелен. Аз ви пожелавам успех, пожелавам ви да вземете възможно най-правилното решение за себе си. Прегръдки и целувки от мен, Манон, и до скоро, мили хора.